Здравейте, аз съм Шарл Хекс и както виждате днес играм Minecraft Build Battle и пичове. Да видим как ще се справим днес след тази дълга почивка, дали въображението ми малко се е променило. Така. И днешните теми ще бъдат Winter Ice Cream. Омаг. Ice Castle и Марс. Ами... Рибка в купичка. Winter. Айде да правим сладолед. Добре, ще правим сладолед. Така. Фуниката, от какво да я направим фуниката? Леле мале. И сега ще падне смях. Ще започна с това. Е, от това ще направя фуниката. Отгоре естествено ще направя и топките. Чакайте сега. Само да го измислим, че не е било много в това мислене. Ето така. Вуала. Добре, само дали ще успея да го направя толкова бързо, че аз съм малко от бавните строителчета. И дали ще го издокарам напълно еднакво. Предполагам, че ще успея. Опа. Ноу. Вече го сгафих. Добре, да е тука как е. Така. Така ли трябва да е? Не мисля. Трябва да остава там ъгълче. Значи така. И това го спускам надолу. Ето така. Ох, добре. Ами, ще се видя малко в зор, докато го направя. Поне така мисля. О, боже. С какво се захванах. Така. Опа. Сега, ако не се лъжа, тук трябва да е така. Тук вдигам. Това го правя така. И добре. Ами, ще се справя, мисля. Опа. 3 минути. После отгоре ще го направим кухо и така. Сега отдолу не мога да гарантирам, че ще бъде напълно еднаква, ама... Това отдолу не е важно. Ето така. Чайте да не се получават смущения от телефона, не видях, че е до мен. Тъй пичове, сега да направим и самите топки, които ще бъдат съответно... Ядиме. Искам да добавя шоколад и бананче. Сега ще ги направим. Чай, само не ми как ще направим топката са. Предполагам ето така. Ох, топа банан няма как, защото самата фуника е такава някаква. Добре, ще добавим се едно портокал. Ето така. След което ще добавим капка ванилия. О, боже. И накрая, не също това ще го оставим шоколад така. Ами, мисля, че добре го направихме. Сега, смятам от тук да измисля пак нещо интересно. Като например да добавя лъжичка. Така. Дали някой ще се сети, че това е лъжичка? Нямам никаква идея. Смятам да сложа някакви такива. Кажете го. Фак, не мога да се сети са как беше. Къде са ми? Пръчици. Не флор. Къстън. Така. Color. Кафяви. Така. Поръся с кафяви пръчици. Фуниката много не ме кефи как я направих, защото не е една от най-красивите, но пък отгоре мога да бъда почти сигурен, че ще бъде може би най-красивото, не знам. Трябваше да направя и по-тънка фуниката, не знам.
тук мога да издигна с още едно. А, фак, така го дава глава. То така е добре. Еми добре, пичове, друго не знам какво мога да направя. Оставям го така, си го скрина. И да видим сега останалите какво са направили. Я да погледна. What the fuck? О, боже, той изглежда красава. А, има и дърво по него. What? Добре, започваме с първия. Претъпкан сладолед. Добре, давам окей. Дървена фундика, интересна работа. Това изглежда доста яко. Естествено включва и пясък, такива глупости, но изглежда много яко. Да, питваме кефи. Въпреки че... О, боже. Мога да кажа, че това май спечели. Сега ще видите как изведнъж ще се покажат диама, а не се показва, че е легендари, добре. Давам гуд за това. Просто нещо не ми допада. Моята помия. Дем. Това пич държи супер по... Мале. На никой не му хареса. Не. Тук този пич е наблегнал на хората, не толкова на сладоледа. Това не мога да го разбера какво е, приличам и на кейк, че и затова ще дам само окей. Пичове, ще съм някъде назад, сигурен съм. Предния път бях на 9-то място, сега сигурно ще съм по-назад даже. Окей, давам за това, просто не ме кефи. Това дърво да е отстрани. Ще дам гуд заради човека и заради това долу. Обаче не разбрах какво беше направил този пич. Просто не разбрах. Това също не го разбирам. Така че дам само окей. Той беше май написал пулп, не знам. Това е някакъв доста инчанчен сладолед. Ето, а да, това с дървото. Дам спун. Сладолед колкото човек. Човек с едно око, мале. Какви са тия изручтини? Малко, но сладко. Вау. Окей. Оставам го с окей. И аз съм на... Какво? Аз съм на второ място? Holy fuck! Леле, мале, това беше някакво неочаквано. Аз очаквах моето да е толкова назад, а моето спечели второ място. Леле, мале, това си е... Нали второ място? Да, вау! Леле, мале, не мога да повярвам. Ами, пичове, справих се доста добре, значи, що ми е било второ място. Сега знам, че на някой да сигурно няма да му хареса, но... Аз друго не успях да измисля. При това, че хората може да са гугълнали или нещо подобно, да са си помогнали някак, аз не съм гледал от никъде. Та, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал. Здраве си те всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи. Може да намерите до описанието и уричаги. Бай-бай!